Привет, YouTube! Аз сме Евгения, искаш да ходим на мисия до дракона. Йей! Та тук в момента нещо се редим, да правим нищо. И като тръгнем да гоним дракона, ще ви покажа всички работи, които трябва да се правят. И дап, сега ще е ползирам. И така продължавам, тук сме доста хора. Аз така ще... не се чуваш. Да пусна ли да се чуваш? Добре. Да, тя не се чува. Тук при мен също са демончето, но не се чува и не може да ви каже хай. Защо с Бога си фърляте буклуците долу? За малко, да, тя каза хай. Ето тук. И за малко да си схвърля единствената стрела за Infinity Lock. Аз имам една, защото Infinity Lock. Аз съм си приготвила тук стаки 4 дърво, 20 стика, там някаква вода. Ела, работната ми кирка е една почти щупена, дамаслорда, меч, 29 картофа и стак торчове. Дъп. Току-що без искам си пикнах микрофона, надявам се да съм прецакала нещо. И да, като започваме да губим, не всъщност няма, айде. Мислиш ли? Викаш, ще мине половин час. Добре, хайде, ще продължа клипчето, като тръгнем да влизаме. И, дами и господа, ето го! Кой ще влезне първи? Те май влезнаха някои хора. Някой току-що падна там. Те ще убият дракона, докато влезе. Добре, влизам. Да, achievement, the end! Уху! Тап, почваме дракона. Аз съм крива с оковете. Охо! Аз се оцелих, когато беше нависоко. Дъп, продължаваме. Хайде да е битато. Та ако не мога да убиеме. 2 часа. О, не, аз ще се приближа малко. Е, Митко е единствения умен, който отива до кулите да ги убива. Аз убих една кула за сега. Те май го убиха това. А, да, да пазим една кула. Да, запазим. Между другото, може да го преместим това нещо с пистани. Охо, обих още една. Не знам. Ще отворим къщата. Айде. Но е малко ми лага. Но нищо. Не. Какво е смешното? Добре, има ли още кули? Ние май ги унищожихме всичките, макар че искаме да запазим още едно. Малко си подоближи микрофона, защото може да се чувам тихо. Еми то, вече не оставихме. Има ли още кули? Не, няма нито една кула още. Къде е? Аз уцелих дракона. Мри!
Бе, вишичките стрели се научи мазаря. Аз няма да седя под него, после не искам да падна в портала. Той в момента дракона е над мен и аз го хитвам и така като стрелям нагоре. Някой ме цели. Ого, оцели го. Пак го оцелих. Какво става тук? Пак го оцелих. Е, пак го оцелих. Май. Ти с това ли снимаш? Тя май е най-лагнатата програма. Да, говорим за Фрапс. За Фрапс говорим. Аз винаги играя с 30 FPS и почти никой не ми лага. Кой ще хитне последен дракона? Сега убих дракона! Аз го убих! Мисля, че бях аз. Да! Аз не взех от експито обаче. Е, да, аз не исках да падна в портала, затова седях надалеч. Ще влизаме ли са? Не, айде да трепем малко ендермен, искаш ли? Аз ще трепа ендермен. Ендермен! Искам да убия ендермен. Добре. Ще влизаме ли? Не ми се влиза още. Ой, не, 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 не. Абе, я! Махи се, бе. Даде ми перла. Бихме дракон. Бихме дракон. Тъп. Аз взех цял един левел. А тя не... А пък демончето не взела цяло нищо левел. Да, и тя не... Да. Да, да, точно аз това се опитах да кажа, че... такова и тя снима клип в момента, но аз не се чувам в нея и тя не се чува в моя. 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 Ми, просто написи натисни тап и си ги преброй. Ние май сме единствения пълен тим. Или може би... А даже сме цели 4 човека. Защо? Добре. Та няма значение, сега тук си. Това ще бъде края на този клип. И дап, това беше от мен. Надявам се убийството на дракона да ви е харесало. И така, това е 5 епизод. The end. Взехме ачивмента. И това ще бъде от мен. Лайк, subscribe и дап, се отида до мен. Довиждане.